Аз не мога да свалям мъже. Но да ви нагледа с история от живия живот. Толкова много се бях фокусирала върху това, кога да му кажа нещо, че не бях измислила особено добре това, какво да му кажа. В този момент, докато го гледам като осветена сърна, историята просто можеше да приключи тук. Реших, че е много добра идея да му кажа... Между другото, трябва да снимам по-бързо, защото е кучестото. С тези дървета се едно снимам как ще бягам от някакъв зомби-апокалипсис. Не ми е било зомби-апокалипсис, най-ми е било певенце. Шегувам се, всичко е 6. Здравейте, хора! Месецът на Валю почти приключи. Хващам последният влак, за да ви разкажа полутематична история за една излагация в моя живот. О, да! Обикновено в канала обръщам на смях разни типажи, тенденции, актуални събития и ха-ха-ха, хи-хи-хи, много забавно. Днес ще се посмеем за моя сметка. Излагацията е свързана с една генерална тема в моя живот. Аз не мога да свалям мъже. Нито ми идва отвътре, нито съм имала особено желание да се науча как да го правя. Интересното е, че ми се е случвало, когато не свалям, а просто се държа нормално, усмихнато и любезно, да си мислят, че ги свалям. Значи не само не мога да свалям, но дори не съм наясно кога изглежда, че свалям, без да искам да свалям. Топ играч. Мисля, че съм толкова неадекватна в това, че ако се размина на улицата с някоя жена, която наистина го може, ще я анихилираме. И само да поясня, като казвам свалка, имам предвид умението да използваш думи. Да. Като си харесал някого, да знаеш какво да му кажеш, за да спечелиш вниманието му, да го накараш да гледа на теб малко по-така. Да, това не го мога. Това, ако го опитам, реакцията не е Това откъде дойде? Но да ви нагледа с история от живия живот. Лято 2007 или 2006, честно не си спомням точната година. Но да, връщаме лентата към тинейджърските ми години. Когато все още говорихме за връщане на лента, бях си харесала един симпатяга и от известно време обмислях как да го зашаматя. Или поне си мислех, че съм обмисляла. Момчето не беше мой випуск, не се засичахме всеки ден и се оказа, че толкова много се бях фокусирала върху това, кога да му кажа нещо, че не бях измислила особено добре това, какво да му кажа. Обещаващо. Дойде моментът, който в моята глава изглеждаше като най-подходящият да действам. Издемнах да сме само двамата. Отидох при него и му казах: имам да ти казвам нещо. Съспенс. Доколкото си спомням, май имах някакви илюзорни надежди, че той ще се усети, че ще споделя симпатиите ми, че ще поеме топката, ще каже нещо от сорта на аз също имам да ти кажа нещо. Или няма нужда, вече се досещам. И ще се целунем или нещо такова, да знам. Не се получи така. И шок и ужас на бомбастичното и провокативно имам да ти казвам нещо. Той отвърна с: добре. В този момент, докато го гледам като осветена сърна, за стотни от секундата осъзнах колко изтъркано лоша идея е просто така да изстреляш на някого, че го харесваш, без да е подготвена почвата, че когато мен са се опитвали да ме свалят по този начин, не се е получавал, че нямам резервен план какво друго да кажа, че да разчиташ на импровизация в такъв момент хич не е добра идея, особено когато си човек, който по принцип не е добър в това. И единственото, което успях да измисля, беше: но ще ти го кажа по-късно. Дръзко. И историята можеше да приключи тук. Историята просто можеше да приключи тук. Имам да ти казвам нещо, добре, ама ще ти го кажа по-късно и край, толкова. Какво толкова? Чудо голямо. Може да съм искала да му кажа, че има мък да нос между зъбите. Докажи обратното. Ама съм решила да му дам шанс да се усети сам, да си го изчегърта, да не го поставям в конфузна ситуация. Примерно, историята, разбира се, не свършва тук. Защото винаги е по-добра идея да се обясниш още. След случката имаше малко раздвижване, защото по принцип бяхме сред хора, всъщност, когато се случи това. И след около 20 минути, като се засякохме отново долу-горе насаме, с цел да предам небрежност на цялата ситуация, все едно съм искала да му кажа нещо, просто е така, а не че го харесвам.
реших, че е много добра идея да му кажа: Ей! Ей! Аз исках да ти кажа нещо. О, да. Така му казах. Хитро. И това вече е краят на историята. Стана оживено покрай нас с други хора. Той така и не се поинтересува да разбере какво съм имала да му кажа. Защо ли? И не заживели заедно те дълго и щастливо. И те така. Отрано ми се затвърди, че не е моето аз да правя първата крачка да свалям мъже. И знаете ли какво? Това е окей. Така, както е окей други хора да го могат. Добре, че има много начини, по които хората да се харесваме, свързваме, събираме. Един ще е добър в едно, друг в друго. Важното е любов да има в крайна сметка. В залеза на любовния месец ви оставям именно с това пожелание. Любов да има от вас за другите, но и от вас за вас. Много важно. И по-често да приемаме с усмивка и с смях личните излагаци. В тази връзка имам едно предизвикателство към вас. Хайде да видим на кого му стиска да сподели в коментар за някоя своя неуспешна свалка. Може да споделите и за забавен провал на някого, който се опитал вас да ви сваля, разбира се, както и аз може да го направя, но е по-друго да се посмеем на себе си. Честно, не очаквам да има усмирили се, но пък дано да ме изненадате приятно. Ще следя коментарите под видеото, както и под постовете в социалните мрежи. Предизвикани сте! Аре, живо здраво, че замръзнах. Ей!